Здравей! Какво предлагаш днес? Аз продавам мистериозен бокс, бисулки, ръчно изработени гривни, сетове, обедци, пили за ногти, четки за мигли, тефтерчета, свещи, книгоразделители и това е. Чудесно! А как се казваш? Аз се казвам Константина. И на колко годинки си? 10. На 10? Чудесно! А какво ще направиш, ако някой си купи нещо? Какво ще направиш с тях? Зависи според сумата, но всички пари ще отидат за благотворителна кауза. И съм се спряла на едно момче, Виктор, но още не съм сигурна. Окей, благодаря ти много. А какво искаш да станеш като порасне? Аз искам да стана актриса. Чудесно! Пожелавам ти много успех! Благодаря. Благодаря ти! Чао, чао! Участвайте в детски пазар и във вашия град. Очакваме ви и до скоро!